like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. Парите носиш ли, Даниеле? Без милион не влизай! Нямам много пари, връщам се! Тръгвай си тогава! Да, не се разберете, тук му се размарките. Браво! Вие пристъпихте прага на тази зала, за да потвърдите съгласието си да създадете семейство. Да. Да. Обручава се Божията рабиня Любка за Божият раб Даниел, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Даниел с Божията рабиня Любка в името на Отца и Сина и Светия Дух. Отец, Син и Свети Дух се свята единосъщ на живото начало на Троица, едно божество и царство, да ви благослови, да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък, живот и вяра. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong.